Продължаваме програмата за засилени инвестиции в образованието в София. Само в Софийска математическа гимназия през последните 4 години са инвестирани почти половин милион лева. Надявам се с това да сме подобрили средата, сменена дограма, ремонтирани санитарни възли, спортни площадки, ограда. Това е нашия скромен принос към това да се чувствате уютно и добре. А за всичко останало приносът е на вашите учители. Така че искрени благодарности и пожелания за здраве и успехи на учителите, за прекрасни преживявания на учениците, с огромна отново благодарност на шампионите. Истинско удоволствие за мен е, до сега не съм ги виждала, не съм се снимала, когато те са се върнали в България като шампиони, но винаги съм готова да помогна с благодарност и към компаниите, които ни помагат да спонсорират пътуването на тези деца. Siemens помогна пътуването до отбора за Южна Корея по моя молба. Така че благодарности за всички, които са готови да помагат на българските ученици. На добър час на всички, здрава и успешна учебна година и много нови успехи за медалистите. Около 70% от стипендиите за надарени деца в София се полагат и се предоставят на ученици от Софийската математическа гимназия. На добър час!